да го ловите удари. Все още без такъв изпълнен от хората на Любослав Пенев срещу 4 за Левски. Този е четвъртия. За Андриан Краев е насочена топката. Той пропусна. Здравко Димитров. Технично изпълнение от Здравко Димитров и брилянтна реакция за пореден път от Янко Георгиев. Хосе Кордоба тук не стигна до топката. Александров го направи преди него. Все пак Хосе Кордоба стреля и пак Здравко Димитров. Търси удобна позиция за изстрел с десния крак и още една страхотна намеса на Янко Георгиев. На два пъти Янко Георгиев разочарова Здравко Димитров.